Какво се случва в момента с цената на горивото в Германия? През последните дни цената на Е10 надскочи 2 евро, а цената на дизела достигна дори 2 евро и 8 цента. Основната причина, която се цитира в повечето официални медии, е пълната блокада на Ормузския проток заради ескалацията между Израел, САЩ и Иран. Цената на барел петрол тип Брент прехвърли през последните дни над $90. Но картинката далеч не е толкова проста. По данни на антимонополната служба в Берлин има фрапантна разлика между цените на борсата и това, което ние плащаме на касата. Има подозрение, че петролните концерни използват паниката от войната, за да надуят изкуствено цената на горивата в Германия. Критиката най-вече идва от опозиционните партии. Те най-вече обвиняват правителството в бездействие и настояват незабавно да се премахне данъкът за въглероден диоксид, който така или иначе надоварва още повече потребителя в този труден момент. Прогнозите за горивото остават доста несигурни, като дори се спекулира, че цената за литър може да достигне повече от 2 евро и 40 цента. Въпросът, който остава накрая, е това реална икономическа криза ли е или прикрит опит за обир на крайния потребител. Напишете вашето мнение в коментарите и каква е цената на горивото във вашия регион.